Здравейте, драгани, какво става? Аз съм Гайс Бенс. Днес ще играме една игра. Дадената от YouTube. Двамата братя. Финтове. Минтове. И Алберто той да си играе. Да, ето. Вижте какво правят. Вижте какви са ми екипите. Ходи, затвори вратата. Ходи. О. Така. Може да съм на 50-то ниво, но не е това. Защо аз съм така? Аз съм на 12-то ниво. Аз съм на България. Евро. Съвсем. Страна като твоята. Да. Така, ето как се играе. Дядо Коледа! Девай, бах ти тъпото човек! Бах. Ти на кое ниво си? Принцип. Но второ, аз съм на 12. Аз сега това на 50. Аре бе! Бах ти тъпото човек! Ами подкани. Явно нямаме късмет. Ето се използвам. Не знам. Не съм го минавал. Гледайте. Чакай, аз си минавам, виж как съм добре. Брат, че ги бия. Няма как. Бах, тъпко човек! Реално, принцип. Това нещо било много трудно. Аз съм сутенската на играчка съм. Бах ти тъпата камера. Не плаши, това бах ти тъпто! Абе виж как ще го минем. Заклянче. Ще ги минем и всички там, а може да не става. Аре! Оу! Не е плато, брат. Чакай малко, чакай. Начало малко, с малко ще дам джойстик. А т.е. Да, брат. Телефон. Не е телефон. Телефон, ама малко ще ти го дам. Не. Оу! Какво баба? Не. Чакай, ма, играш с твоята е. Аре, да я сгодям това ниво. Ема, ходи. Аз като дам. Ти ми дай само главата. Яли с Бето, когато той иска даваш, когато пък ти искаш той да ти даде. Ти работи не. Добре. През една атака. Чакай, през една атака. На.
Но така е много грам. Знам, който го направи. Така са нивата. Не виждаш ли? Оф. Пичаги, това беше! Абонирайте се, коментирайте. Ако ви хареса този клип. Аз бях Ганис Банис. Кой да кажа? Чао. Чао.